Дами и господа, това е първият образ, който ние тази днес имаме удоволствието да ви представим. Това е образът на младата и влюбена Сузанна, която поради някои стечения на обстоятелствата и конюнктурата най-вече по това време в 17 век е принудена да бъде и много политична, а това не винаги е лесно и съвместимо с една чиста натура, каквато е младата и влюбена Сузанна. Thank you.